Здравейте, приятели! Нямам думи, Просто не мога да го опиша. Как може 43 годишен човек, 120 кг, да нападне едно дете, 11 годишно дете? Психически болни ли сте? Какви сте, не мога да разбера. Кое дете не е звъняло по звънец? Кое дете не е събирало сливи? Как може това нещо да го хвърли от 6 метра мост? Няма значение. Дали е ромско дете, дали е еврейско дете, дали е пакистанско дете, дали е германско дете, българско дете. Къде са всичките управляващи? Сега ако беше го направил някой ром, да хвърли някой българско дете, щяха направо да поудеят. Може ли такова нещо? Не мога да разбера в кой век живеем. 21 век сме. До кога ще ги траем? Нека да бъдем всички заедно сега. Никой да не се делим. Българи, цигани, турци, пакистанци. Нямам думи, направо нямам думи за този човек. Правосъдието да не мълчи, уния 200 кебабчета там, които са наредени, те са братните там депутати. Да не мълчат, да гледат какво става в България. Как да се върнем, как да живеем в тази пуста България? Тапанари мръсни! Невинните деца умират. Това дете, което е на 11 годинки, вижте какво стана. 43 годишно дебело същество, което е, как може да го направи? Утре с моето дете, утре с вашето дете. Някои хора се радват сега, но с поколенията назад всичко се връща. Нека Господ да опази това дете и това семейство. Също така гледам от седмици се въртят в тиктока, събарят на ромите къщите, идват всякакви кметове, депутати, снимат с ромите, лъжат. Хора, спрете се вече. Спрете с този расизъм. До кога ще е с този расизъм? Ние работим по чужбина, пращаме в България милиарди пари, милиарди. Всички цигани чистят по пътищата комунални услуги. Ако се спрем всичките да чистим, знаеш какво ще стане България? Ужас! Ужас! Расизъм и расизъм. Омръзна ми вече с този расизъм. Да отидеш някъде, гледат те с видена глава. Мразят те. Ужасно е. Сега ни остава едно, да вярваме, че правителството ще си свърши работата, няма да гледа кафяви, розови, бели. Няма да има расизъм. Вярваме в правителството, но има кавички. Дано да си свърши работата. Нека Господ да пази България.